Може да се хванете за ръце, може да пуснете, няма значение. Значи, движението е следното. Това е много важно, защото после то е част от песента. Движението, гледайте, внимателно е следното. Значи, защо ти да? То си голям образ, сега ще видя като трябва да теш. Така, виждате ли тук? Значи много е простичко. Затваряте очите и в момента, в който ги отваряте, издавате този специфичен звук. Дали си изплезвате език? Точно в момента, в който отваряте очите. Хайде сега 3, 4, да го пробваме заедно. Значи веднъж казвате и затваряте очите, и втори път казвате като ги отваряте и се плезе. Така, това го отрепетирахме, нали? Така, сега, обаче това е само една част от песничката. Продължаваме нататък. Имаме това нещо, което повтаряме 3 пъти и след това продължаваме с един текст, който вие ще повтаряте след мен, аз ще бавничко ще го правя. И моля да бъда извинен за прекрасното пеене, тъй като съм завършил 3 семестъра естрадно пеене, да знаете. Затова благодаря предварително за това, че сте снисходителни. Значи 3 пъти го правим и след това ще продължаваме. 3, 4. Прави жабчето така. Прави жабчето. Прави жабчето така. Само ква, то не пей. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду, а пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду, само жабчето мълчи така. Разбрахте ли го? Сега ще го направим в чалга варианта. Сега по-бързо. Сега значи началото 3 пъти и после ще видите там по ритъма, обаче малко по-бързо. Ето тук ще гледате как сте вас, като от младежкия червен кръст, аз изпитвам на тази песничка, ви пусне. Така. 3, 4. Прави жабчето сега. Прави жабчето. И надолу отваряте то. Прави жабчето сега. Само ква, то не пей. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. Само жабчето мълчи така. Схванате ли го? Ама сега бързо ще го направим. Много бързо. Това бат му се мори ръката, виж. Стойката се умори. Сега по-бързичко. 3, 4. Прави жабчето сега. Прави жабчето. Прави жабчето сега. Само ква, то не пей. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. Само жабчето мълчи така. Още по-бързо можем. Да се пробваме ли още по-бързо? Още един път, още по-бързо. Готови? 3, 4. Прави жабчето сега. Прави жабчето. Прави жабчето сега. Само ква, то не пей. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. А пък рибките правят шуби-дуби-ду, шуби-дуби-ду. Само жабчето мълчи така.